Здравейте, уважаеми зрители. Вие гледате предаването Дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов. А на онлайн, на линията ни от Варна е доктор Стоян Калоянов, бив член на надзорния съвет на Националната здравноосигурителна каса и ръководител на регионалната здравна каса в Варна. Здравейте, доктор Калоянов. Здравейте. Виждаме се, чуваме се. Как е във Варна положението? Ами общо, взето добре, нормално, както в цялата страна. Но спокойно като цяло. Спокойно като цяло. И така, да. Изборите отминаха, короната си остана. Първо, може би, като лекар трябва да ви попитам, докъде според вас стигнахме с коронаепидемията в България? Един много сложен въпрос. Едва ли аз ще дам окончателния отговор, но като цяло, като имам предвид ситуацията в целия свят, динамичното и развитие от една година насам, вече влязахме във втората година на пандемията, мисля, че като цяло аз съм го писал и съм го казвал, преди България като цяло се справя добре. И тя се справя добре не за друго, а защото тук при нас в подхода към мерките в борба с пандемията няма фанатизъм. Няма изпадане в крайности, а България се действа според ситуацията. Мерките се предприемат много балансирано, като цяло са либерални, не се залита в едната или в другата крайност. И аз мисля, че като цяло България се справя добре с пандемията. Добре, но периодично се качваме на едно от първите места по смъртност. Сега някои твърдят, че това се дължи и на цялостния здравен статус на нацията, така да се каже, и от друга страна твърде застарялото население. Не е тайна, че и там сме на едно от първите места. Ами да, точно на това се дължи. Ако си спомните миналата година, първия бум в Италия, в Бергамо и в Северна Италия, бума на смъртността се свързваше точно с това, с застарялото население, с множество придружаващи заболявания. Няма как при нас ние да сме на едно от първите места по сърдечно-съдови заболявания, болести на обмяната и така нататък, и след това да нямаме висок процент на смъртност. Така че е нещо съвсем нормално. Двете неща са свързани помежду си. Не мисля, че има пряка връзка с мерките, които се предприемат в страната. Какво обаче показа, питам ви като човек, който е бил и вътре в управлението на самата здравна система, в регионалната здравноосигурителна каса, в националната здравноосигурителна каса. Какво показа тази пандемия за състоянието на нашата здравна система като цяло и за нейното управление? Очертаха ли се тези слабости, за които всички ние говорим? Аз ще кажа моето субективно мнение, но то е свързано с факта, че така или иначе целият ми стаж е свързан с здравеопазването. Аз съм започнал своя стаж като селски лекар и съм минал през всички нива на управление. Познавам системата отгоре до долу. Знам промените, които се случиха през последните 30 години. Това, което като цяло здравноосигурителната система се справя добре с пандемията. Като казвам здравноосигурителна система, имам предвид цяла Европа, която се справя значително по-добре от Англия, където е държавно финансиране, по-добре от Америка, където е застрахователния модел. Здравноосигурителната система се справя добре. Основният недостатък, тук е, според мен, стана ясно навсякъде, това е недостатъчната централизация. Значи в един момент в състояние на пандемия трябва да се вземат сериозни, крути мерки, които да бъдат приложени моментално. И тогава се сблъскаме с факта, че здравната система е на различно подчинение. Имаме лечебни заведения, които са на подчинение на държавата, частни лечебни заведения, на подчинение на общините. И всичко това в един момент създава затруднения. Здравната каса се занимава основно с финансирането на лечебните заведения, управлението е на различни субекти, общини, държава. И това като цяло е основна слабост на системата. Не случайно тоталитарни държави с тоталитарен тип управление, като Русия и Китай, в определени отношения се справяха по-добре точно заради това, заради командно-административния подход в управлението на здравеопазването. Не казвам, че това е изхода.
Но като цяло малко повече централизация няма да бъде излишна в една такава ситуация. Е, мнозина обаче твърдят, че проблем е именно централизацията. Те искаха децентрализация. А много упорито се говори и за създаване на конкуренция на здравната каса. Тоест, да не е здравната каса монополист. Аз имам свое мнение, но аз не съм специалист. Не съм като вас лекари. Да. Това са две различни неща. Аз също съм за децентрализация на здравната каса и ако се върнем 20 години назад, когато беше въведен здравноосигурителния модел от екипа на министър Илко Семерджиев, който аз имах честа да бъда част тогава, в този проект беше заложено въвеждане на доброволните здравноосигурителни фондове, които да конкурират здравната каса. Това не беше направено и това е един от основните слабости на българската здравна система, защото при нас касата е монополист. Няма конкуренция. Но касата, тя се занимава с финансиране и с лечебната дейност. Касата не управлява лечебните заведения, докато в една състояние на пандемия, тук важен е кой управлява собственика, кой взема решенията. Това няма връзка с финансирането на лечебните заведения. Тоест, касата е малко встрани от управлението на пандемията. Тя осигурява средствата. Когато принципала, примерно Народното събрание, вземе някакъв закон, някакво решение, касата го изпълнява, финансира определени дейности, но тя не може да управлява лечебните заведения. Тя не ги управлява. Тя ги проверява и му отпуска парите. Доктор Калоянов, виждате ли какво се получи сега? Малко като в онзи вид заел защо си се шапка, заел защо си без шапка. Когато преди година имаше доста по-строги мерки, имаше съпротива срещу тях, имаше много медии, а и някои политици, някои, които те първа, после станаха политици, които натрупаха авторитет и създадоха така, как да кажа, си създадоха имидж с атаки срещу тези мерки. Когато мерките бяха отпуснати пък, атаката срещу хората, които взимаха решение от Министерството, от щаба, беше откъде на къде, защо отпуснахте мерките, вие ще ни избиете. Много често това бяха едни и същи хора. Въпросът ми е, според вас, вие хубаво говорите за централизация, но до каква степен мерките, които бяха препоръчвани от експертите, от специалистите, от хората в щаба, ако щете от хората в Министерството, бяха стриктно следване от политиците, от политическото управление на страната и до каква степен то се влияеше от тези настроения и тези това противодействие и медийно-политическо? Ами това стигаме до основната слабост и тя е слабост преди всичко на българското общество. Не бих казал само на българското. Изобщо видя се, че този проблем го има в цяла Европа. Само ще вметна, че преди седмица Меркел първо взе решение да затвори Германия за Велик ден. След два дни взе съвсем друго решение. В цял свят е така. За съжаление, нашето общество се поляризира много. По стар български обичай ние отново се разделихме на сини и червени, на Левски и на ЦСКА. И аз наблюдавам един така много дразнещ фанатизъм от двете страни. От едната страна са една група хора, които твърдят, че едва ли не трябва да бъде затворена държавата тотално, всичко да бъде затворено, да бъдат наложени драконовски мерки, което, ако имаше някакъв резон, това бяха първите 1-2 месеца на пандемия. След това обаче държавата не може да бъде оставена затворена. Не могат да бъдат лишени хората от право на труд, от право да се изкарват прехраната и така нататък. От другата страна, обаче, застана една голяма група от хора, които отричаха всичко. Което също е безумна позиция. Виждате ли обаче какво се получи? От опозиционните партии се опитаха да правят политика. От това някои доктори изведнъж станаха политици. Видяхме ги в депутатски листи. Затова аз казвам, че за мен като цяло пандемията в България се управляваше добре. Да, правителството се влияеше от тези настроения. То е неминуемо, няма как да се влияе. Но в България мерките бяха сравнително либерални, прилагаха се, според мен, балансирано, имаше грешки, разбира се, както навсякъде. Но като цяло никога при нас не се стигна. Знаете какви драконовски мерки имаше в съседните държави, в Гърция, в Европа, да ни говорим.
В България не се стигна до тези крайности. За съжаление, една голяма част от нашето общество така и не можа да приеме необходимостта дори от тези либерални мерки. И това всъщност е големия проблем на България. Виждате ли обаче какво се получи? Вие казахте, че някои, даже включително и лекари, са тръгнали да стават политици. Това е тяхно право, разбира се. Доколкото знам, професор Чорбанов, той ми е гостувал тук в това студио, още когато не беше чак толкова краен и когато твърдеше, че ваксините са нещо много полезно. Та професор Чорбанов, доколкото знам, е избран за народен представител. Той беше доцент още тогава, междувременно стана професор. Но ето, една политическа сила, едно шоу политическа сила, което се подиграваше с мерките и твърдеше едва ли не, че такъв вирус няма и всичко това се измишлени, за да може, как го наричаха те, бок от тиквата да удържи властта си. Това не са мои думи, предавам техните. Да. Публично не наричам така политиците, независимо дали ги харесвам или не. Не бих нарекал и Корнелия Нинова, и Ахмед Доган дори по такъв начин. Нали. Станаха не просто втора политическа сила, но на практика това са истинските победители от изборите. Да, ГЕРБ пак победи, взе най-много, но е очевидно, че никой не иска да работи с него и ако някой ще прави правителство, това е Слави Трифонов и неговата партия, Има такъв народ. И как стана така, че будният български гражданин, свободолюбив, се избра едно шоу с изключително неясна програма, общи приказки са само. Днес видях някакъв техен превърженик да лъжа на едър от екрана как имали програма. Имат общи приказки. Три пъти съм ги чел. Общи приказки са. Извинявам се. Не се извинявам. Общи приказки са. Да. И чийто лидер така и не се появи. Този лидер се подиграваше на мерките, а в нощта на изборите, когато трябваше да излезе да каже нещо, изведнъж обяви, че няма да се покаже, понеже видите ли бил имал симптоми. Така и не се разбра. Тези симптоми потвърдиха ли се? Болен ли е господин Трифонов наистина от COVID? В какво състояние е? Той вече не е просто някакъв шоумен. Той вече е политик на втората по големина и най-важната, даже в момента с оглед на съставяне на правителство, партия. Няма ни дума, ни вопъл, ни стон. Какво се случва, доктор Калганов? Ами аз бих обобщил малко, бих погледнал още по-глобално. Айде да погледнем към изборите в Америка, които бяха напълно, входа им беше променено появата на коронавирус, начина по който демократите използваха коронавируса за атака на Тръмп, начина за въвеждане на това гласуване по почтата, което донесе на фалшифицирането на изборите и тази... Нали знаете, че една от основните идеи на тази партия, както и на други, е въвеждането на дистанционно гласуване. Електронно, дистанционно и респективно и гласуване по почтата. Абсолютно. Да. Това се отрази в целия свят. В България този резултат е и този резултат на Има такъв народ е пряко следствие точно от създадените настроения в обществото. Настроение на отрицание от мерките, които трябва да се вземат, на отрицание на пандемията, на отрицание изобщо на здравия разум. За съжаление, голяма част от българския народ се подведе. Подведе се и ако аз имам някакви притеснения от бъдещето, те са точно в стила и методите, по който ще бъде едно евентуално правителство излъчено от тази политическа сила, как точно ще се справи с пандемията. Да погледнем към другите герои. Някои от тях гориха маски на площадите. Сега аз не съм видял лично, примерно, адвокат Хаджи Генов или пък Мая Манолова да гори маски, но на техни митинги се горяха маски. Сега претендират за цялата власт. Хаджи Генов даже се на нещо обяви, че е готов да се жертва и да стане министър. Та се изпокараха още преди да се влезе даже в Народното събрание. Там пък какво се случва? Ами, това, което виждам последните дни, на мен ми прилича на един пътуващ цирк. Аз лично не съм изненадан. В тези политически сили бяха събрани личности, хора и партии, които много трудно се съвместяват помежду си. Те много трудно се понасят помежду си. Целта беше да влязат в парламента, но виждате, че още не формирали правителство.
там текат тежки разделителни процеси. Вчера скандала между Хаджигенов и Майя Манолова и Таня Дончева беше просто хрестоматиен за това. Аз очаквам същите процеси в парламентарната група на Има такъв народ, защото изобщо не съм убеден в нейната хомогенност, в начина на мислене на хората вътре. Ама те бяха доста, доста послушни. Изпълниха стриктно не завета, ами заповедта на своя лидер да не се показват, да не говорят и да не играят с преференции. Оказва се, че политическата сила, която е получила най-малко преференции има в техните листи, не са даже ДПС, ами именно Има такъв народ. И това беше спуснато централно. И това е пак, забележете, партията, основана от Слави Трифонов, чиято основна идея беше да има мажоритарни избори. А те по този начин забраниха мажоритарния елемент. Забраниха на личностите да се хората да гласуват за личности и да се изявяват като личности. Това е също много интересен феномен. Ще вкарваш, искаш мажоритарна система, но забраняваш в твоята партия да има мажоритарност. Изключително интересно. Това разминаване между заявени намерения и практика е много показателно за това какво може да очакваме в бъдеще. Аз обаче бих направил една метка тук. Вие казвате, че те изпълниха. Да, изпълниха, защото бяха зависими. Докато минат изборите. Ситуацията сега е коренно различна обаче. Тези хора ще влязат в парламента. От тук нататък никой не може да ги задължи. Те са независими в следващите 4 години. Там има хора, които не са и мечтали да попаднат в парламента и които много добре знаят, че може би втори шанс няма да има. Аз не съм толкова убеден, че тези хора ще бъдат толкова дисциплинирани, когато ако някой им каже сега, отиваме на нови избори. Да погледнем печелившия, който е и губещ от една страна, но хайде да започнем с Разединените патриоти, ако искате. Които според мен са едни от големите губещи от цялата тая ситуация, защото настъпиха мутиката по един класически начин, въпреки че бяха настъпвали и преди това, специално ВМРО им е за трети път. Явиха се разединени и в резултат на това няма патриотична формация в парламента. Това е голямата ми болка на мен. Аз съм, не крия своите патриотични така настроения, аз съм трампист, за мен е голямо разочарование факта, че няма патриотична формация вътре в парламента. Грешката е изцяло тях. Значи ВМРО, НФСБ, ВОЛЯ, ако щете и код на уважаване от мен, доктор Любоканов, тези партии трябваше да се явят заедно на изборите. Сега щяха да имат между 7 и 9% и политическата картина в България щеше да бъде съвсем различна. Но защо се стигна до там, вече само лидерите могат да кажат. Както ви казахте, за пореден път настъпват мутиката, за пореден път се самоубиват. Не знам до кога ще продължи това. Но това е пагубно, защото в България има, смея да кажа, едно много сериозно ядро от около 10, бих казал и повече процента твърдо дясно консервативно настроени хора, интелигентни хора, образовани, които в момента се чувстват непредставени в парламент. Тъкмо обратното се случи в разпиляната, някога те се наричат десница, но и двамата с вас знаем, че всъщност са левичаро-либералстващи формации, обединени около Демократична България сега. По-миналите вече парламентарни избори се явиха разединени на три части и нормално взеха тогава около толкова колкото взеха и сега. Около 9 и малко процента. Обаче разбити на три части и не влязоха. Сега обаче се обединиха и влязоха. Тази вълна, която се движи, може би нагребена, както вие казвате, на Демократическата партия, поне такава идейна насоченост, дали ще се надигне в България като по-силна вълна? Аз съм много притеснен, защото... Що пък? Да, извинете. Демократична България са левичари. Те са неомарксисти. Този неомарксизъм, който тръгна от Америка с избирането на Байден, той в момента така укрили своите привърженици по света. Демократична България само на думи са дясна партия, те са лява партия, неомарксисти, левичари.
Сега интересно. Е, в икономическата си програма имат и доста десни неща. Навсякъде, да. Те са, не забравяйте, че те се обявиха за защитници на ЛГБТ общността, на джендър идеологията. Техният представител в Европарламента гласува декларация в подкрепа на македонско малцинство, на Истанбулската конвенция. Това са Радан Кънев имате предвид, да. Радан Кънев, разбира се. Да, тези хора много добре се получиха от предишните избори, затова се явиха сега и си взеха същите проценти, но влязаха. Само, че там също има един процес, който не знам защо медиите не му обръщат внимание. А той е много важен и аз също очаквам да, така да в бъдеще да има развитие. Това е тежкият конфликт вътре между Да, България и старите седесари от ДСБ. Значи на няколко места, включително и във Варна, говоря с лични впечатления, въпреки договорките да няма преференции, хората на Да, България с преференции изместиха старите си деса. Хората на ДСБ, костовистите са масово така неглижирани. Според мен това е края на старото ДСБ. Края на старото ДСБ. Добре, трябва да приключваме, затова ще ви помоля в рамките на 30-те на секунди победителят за пети път на парламентарни избори, който обаче май ще се окаже големият победил губещ. Какъв е шанса на ГЕРБ от тук нататък да се опита да възвърне част от доверието и избирателите си и каква е опасността пък след като не са на власт, а ГЕРБ са партия на властта, да тръгнат вътрешно да се разпадат? Аз мисля, че няма такава опасност, защото това го видяхме още 2013 година. Тогава слуховите и очакванията ГЕРБ да се разпадне след правителството на Орешарски. ГЕРБ, не забравяйте, че ГЕРБ държи над 90% от общините в България. Това е една добре структурирана партия, добре организирана. И времето в момента работи за тях, защото тези хора... Може ли да оцелее ГЕРБ без лидера се обаче? Ако Бойко Борисов му писне и реши да се оттегли наистина. Аз мисля, че няма да се оттегли. Абсолютно съм убеден, че няма да се оттегли. Без него ГЕРБ няма. То е ясно. Че ГЕРБ е Бойко Борисов, но не мисля, че той ще се оттегли в момента. В момента те ще играят, според мен, защита. Те ще чакат противниците им сами да се бият, защото тези хора срещу тях не могат да управляват. Аз в това съм убеден. Добре, много ви благодаря. Това беше доктор Стоян Калоянов, бив член на Надзорния съвет на Националната здравноосигурителна каса и директор на РЦЗ Варна. Благодаря, доктор Калоянов, за вашия коментар. Кратко прекъсване за актуалните новини и продължаваме с Лъчезар Томов, математик, информатик, с последните данни за развитието на пандемията и изчисленията. А какво ще се получи, когато сега, знаете, поетапно започнаха пак да отварят магазини, детски градини, училища и така нататък?